Скъпи приятели, продължаваме търсенето на истината, нека го кажем така, въпреки че за мен тя е безспорна от самото начало, в което научих аз, а и широката общественост научи за казуса около щенията на фирмата, свързвана с Цеко Минев, включително в думите на премиера, за строеж на нов кабинков лифт, а и за, по принцип, за интереси, нали, за бизнес интереси в Банско, на ски курорта в Банско. До сега разговарях с Тома Белев, разговарях с Анас Чобанов от сайта Биво и сега разговарям с Мирослав Иванов, който лично аз нееднократно съм представил като един от малкото, използвам тази дума не като комплимент към него, а като моя лична оценка, читави икономически журналисти и анализатори, навигатори в българското медийно пространство. Днес мой събеседник е Мирослав Иванов. Здравейте. Здрасти, Миро. Повода конкретния е статията, която излезе в Трансмедия, за това, че всъщност няма данни, които да потвърдат думите на Марк Жирадели, за това, че той вече е собственика на Юлен. Кажи малко повече за това, какво всъщност наблюдаваме от вчера до днес в твоите очи на икономически журналист? Какво имаме появата на един човек, който доскоро беше свързан с Юлен и проекта Банско, главно като лобист, да кажем, т.е. човек, който го представя този проект навън, пред Федерацията международната по ски и така натам. Т.е. той е свързан с този проект. И от вчера заявката, която идва от него и дори не от него първоначално, идва от Министерството на околната среда и водите в някакво странно съобщение, че този човек се е заявил като собственик на Юлен. Какво е странното? Първо за мен, че такъв тип информация идва по този начин. Тоест, такъв тип сделка, ако тя е нереална, приемам, че е съвсем истинска и реална, най-нормалното е новия инвеститор да се заяви в момента, в който придобива участието си в такава сериозна компания, каквато би трябвало да Юлен развиваш такъв. Тоест, 2016-та, не 2018-та, най-нормалното от всяка една гледна точка, го разглеждаме дори PR гледна точка, влиза нов инвеститор, той се заявява, казва какви са плановете за развитие и така там, което не се е случило. Защо не се е случило? Това е много важен въпрос, който ние, за съжаление, трябва ретроспективно да си отговорим защо не се е случило. А не се е случило това заявяване, защото най-вероятно не се е случило и другата част от сделката, т.е. към 2016 година да е влязал Марк Жирадели като собственик в Юлен. Първото, което категорично можем да кажем документално обосновано на база данните в търговския регистър в България и не само в България, в Кипър и така натам, по-натам може би ще обясна кои са местата, където можем да проверим, защото аз днеска направих това. На базата на документите и информацията, която съществува в търговските регистри, просто съпоставих реалните факти с едни думи и заявки, които имаме. Тоест към 2016 година или в 2016 година, както казва господин Жирадели, той категорично не е станал собственик в Юлен, просто защото няма така сделка. Тя никъде не е отразена. Собствеността в Юлен в 2016 година не е променена по никакъв начин. И това е видно и до днес, защото в средата на тази година, която вече си отива, юни месец 2018, има проведено общо събрание в Юлен и акционерите са същите, както и 2017, и 2016, и така натам. Тоест той не е придобил участие на ниво собственост Юлен. Тук е добре да обясним, че собствеността в Юлен е вертикално разположена, както често се случва в компании, които по една или друга причина трябва да избегнат официализирането на собственика. Изначално в проекта го скрият, точно така, да кажем и това. Та собствеността в Юлен е точно такъв тип. Тя е вертикална, няколко компании са навързали една в друга. На ниво Юлен, каквато заявка направи в интервюто си Марк Жирадели, че той е придобил участие в Юлен, това не е вярно. Тоест, на това ниво той сигурно няма участие. Ако вдигнем едно ниво нагоре, мажоритарен акционер в Юлен е една компания K&K Services Limited, ако правилно е цитирана в момента, която е регистрирана на британските Вирджински острови. И доколкото изявлението поне от Министерството на околната среда и водите показа, съобщението на изявлението, Жирадели е показал моментално, че той е собственик на тази компания. Т.е. той се обявил като собственик на мажоритарния собственик на Юлен.
Сега, тук е добре да веднага да уточним, че документално проверимо и това не е така. Тоест, Жерделик е, категорично не е видно, собственик на видно, собственика. Собственик на собственика на Юлен. Собственик на собственика на Юлен е едно друго дружество, което се казва DUK, което на свой ред също се притежава от друга компания, регистрираната пък в Кипър, в която има промяна в собствеността, но през 2017 година, през миналата година, а не тази, но в тази промяна в собствеността господин Жерделик пак липсва. Тоест той не е нито управител, нито е собственик на собственика на собственика на веригата на собствеността, той не присъства никъде. Отчетливо и съвсем категорично можем да кажем, че той липсва като видим собственик. Ако той искал да се скрие под някаква форма, пък сега се представя пред Министерството на околната среда и водите, това е едно сериозен въпрос, на който и той, а пък и всички държавни институции дължат отговор. Нещо, което мен силно ме притеснило, безпокои и да ми кажа, че е показателно за това, че държавата реално иска да разбере кой е собственика, е това, че на една такава среща в Министерството на околната среда, в което и да е Министерство, някой човек идва, появява се, носени документи, които най-вероятно е някакво пълномощно или това вече е чиста спекула. Импровизирам, да. Не знам какви е документите, които той е представил. Такава информация не е подадена и от Министерството, какви точно документи са били показани. Такива документи, които не са видими в търговските регистри на няколко юрисдикции. Така че да бъде съвсем ясно коя е собствеността, кой е собственик. Да. И ако господин Жерделик приеме, че е показал някакви документи в Министерството, които показват неговата собственост, то категорично не е това начина той да се верифицира като собственик. Не може да носи някакви документи в една папка и да ги хвърлиш пред министъра и да кажеш, тук ето аз съм собственик. Тоест има начин по който това да стане. Ако Министерството е имало желание да установи кой е собственик, то има начин по който да това нещо да бъде установено през съответните регистри в държавите, да бъде задействана процедура, по която тамошните оператори на регистри да изискат информация да бъдат. Тоест, говориш за официализиран обмен на информация, разбира се, между държавни институции по повод крупен инвеститор от национално значение. Точно така, това е най-нормалният път, по който да бъде верифицирана някаква информация, да бъде сигурно Министерството, кой стои срещу него. Това да се появи някакъв човек, това е все едно да си приносител на акция. Нали, ние не знаем, т.е. аз не знам какво е устройството на последното по веригата дружество, но то мога е с акции на приносител, не с моя джоб. Нали, срещам се с Жерделик на ъгъл и вече аз съм собственика на Юлен. Фърлям ги после там някъде и следващия по веригата е собственика. Добре, тогава нека да взема въпроса така. От твоите думи аз мога да стигна до заключението, което е мое, не е задължително никой да го споделя, включително и ти, но имам усещането, че от вчера ние гледаме един театър. Защо се разиграва театър, ако си съгласен с това сравнение? Точно така. Дали думата е театър, или е балон, или е някакъв цирк, или както искаме можем да го наречем, но... Театър звучи и културно ли? Да. За да си отговорим на този въпрос е много важно да поставим другия. Защо се случва сега и какво би решило въпроса дали Жерделик е собственика на Юлен или е Георги от Георгио, както доскоро... И какъв е това отговор на този въпрос? Отговор на моя въпрос е, че Жерделик е много по-обществено приемливо име, което да бъде сервирано на обществеността. Защото какво се разиграва в момента? В момента, ако... Окей, нека да върнем една година назад, по същото време миналата година, какво се случи? Само решение в последния работен ден на Министерския съвет беше прокарано решение за промяна в плана за управление на пиренето. Да, цитирам точно думи на документите, защото нали, по екологичната тема не мога да бъда претенцията, че имам компетенция. Имам мисля, че така беше. Не? Промени се плана за управление на пирен, който даде възможност уж да бъде промяна на трасето на кабин по линия, па сега изведнъж разбираме, че ще се строи втора линия, не има други заявки. Тоест, какво се случва сега, година по-късно? Очевидно, че в момента имаме отчаиваща нужда някакво обществено приемливо лице да заяви инвестиционните си намерения. Защо? Защото въпросът, който години наред се задава за Юлен, в момента, в който държавата концесионира ски зоната в Банско, кой е собственика на това нещо? Това е толкова елементарен въпрос.
на който държавата години наред, между другото в топа много правителства, отказва да, да коментира и да обясни и да каже. Тогава... И защото от година назад, т.е. от миналата година, съвсем проблематичен стана въпросът, че един кипърски безработен гражданин е собственик на Юлен Георгиос Диагио. Това е разследване дело, което направиха за собствеността и за кредитирането на Георгиос не само в Юлен, но и в много други компании през Първа инвестиционна банка. За огромната експозиция, която има Първа инвестиционна банка към бизнеса. Днес Чубанов потвърди, че все още става дума за над милиард български лева. Това е чудовищна кредитна експозиция към компании на едно лице. И като добавим, че това е очевиден номинален собственик, със скрит реален собственик, има огромна нужда в момента да се появи лице, което да не бъде безработен кипърски гражданин, което да заяви, че той е собственик. Защо? Защото очевидно и в момента господин Жирадзеви се появя като номинален собственик. Не трябва да имаме съмнение, че той е марката, която се появява. Нали? Вече тук трябва да спекулираме дали има собственост в реално изменение в собствеността. Защото ноторно известен факт, който е потвърден и от премиера Борисов, е, че зад проекта Банско, и го нарекла, не само Юлен, защото не е само Юлен, е мажоритарен един от собствениците на Първа инвестиционна банка, господин Цеко Минов. Той е шеф на федерацията на ски. И ясно е, че това е огромен конфликт на интереси и нарушение на много, на много законодателства също е, ако господин Цеко Минов изведнъж се появи и каже, еми да, аз съм собственик на Юлен. Това е, ще ви питам. Жирадели срещу Борисов. Думите на Жирадели срещу думите на Борисов. Жирадели 2018 декември, аз съм собственик. Борисов 2018 януари, Цеко Минев е собственик. Лично аз мисля, че предпочитам, ще го кажа колкото и звучи комично, да вярвам в случая на премиера. Твоите думи, думите на Чубанов потвърждават точно това. Премиера като че ли казва истината, че става дума за Цеко Минев, а не твърденията на това. Премиера каза и разбира се, е нормално ние да кредитираме неговите думи, най-малкото, защото това е върха на изпълнителната власт в държавата. Ако има някой, който разполага с всякакъв тип информация, документална, оперативна, въобще, защото не през канали с службите, които икономически шпионаж. Всичко на върха на тази информационна пирамида стои един човек и това е човекът, който има реалната изпълнителна власт. Това в момента е премиера. Да. Е премиера. Така че неговите думи в значителна степен трябва да бъдат кредитирани. Какво се случи обаче в момента, в който той каза, че е ясно, за всички е ясно държава, защото той не казва Цеко Минев, казва ми то за всички е ясно държава. Става дума за Цеко Минев. Да, става дума за Цеко Минев. Какво се случи, нищо не се случи. Тоест няма, че нито една държавна институция, която да удостовери това по някакъв начин. Ако се спомняме добре, Министерството на околната среда и водите, по-точно министъра на околната среда и водите, казва, че не е негова работа да знае кой е собственика на концесионера в Банско. Прокуратурата също прави проверка и ако навързваме нещата в момента кадър по кадър, нали, ние стигнахме до там, че се появява един човек, който заявява, ами аз съм собственик, обаче изпуснахме един кадър, който само преди седмица или две се случи тогава главен прокурор Цацаров в едно такова комедийно телевизионно шоу представи Трифонов. Така че разследването на прокуратурата по проверката на концесионния договор, там тя е достигнала до собственика, каза той. Кой е собственика, не знае. И не си спомнял. Обеща да ги публикува, но мисля, че не ги публикува. Напросто публикува, само че той не публикува крайно физическо лице, публикува тези акционери, които са и към момента, т.е. там липса си Марк Джерадели, ако трябва да се наточим. Прокуратурата очевидно не е достигнала до физическо лице собственик на Юлен, който се казва Марк Джерадели. Освен ако не е проверял до преди 2016 година, нали? Когато, защото той е влязъл 2016 година по неговите думи. Ако приемаме целият този. Не посочи месец, но година посочи, да. Да, посочи нещо друго, което е категорично лъжа, че го е купил от инвестиционен фонд. Фонд бил той инвестиционен или какъв и да е фонд в структурата на Юлен, не само в Юлен, а във всичките дружества, но категорично кажем, че никога не е имало и това е съвсем видно от пак търговските регистри и собствеността там е ясна. Това са офшорни компании. Ако направя препратката към една друга банка, която си замина, към
към КТБ. Това са SPV, това са специално създадени компании, които са създадени с цел. Каква цел? В един случай най-ясно е каква е била. В конкретния случай... Обясни го термина SPV за тези, които не го разбират. Не да го обясниш, да го разбираш. Компании са специално създадени за даден проект. И те наистина такива компании теоретично в икономическата мисъл, практика, теория и така нататък съществуват. Това е принцип, че когато даден купувач влиза в една компания или ще развива проект, е нормално да създаде компания за целта. Тя се кредитира, т.е. тя носи пълната отговорност дали проектът след това ще бъде успешен или неуспешен. Специфичното за българската условие, че такъв тип компании, главно в дестинации с скрита собственост, където все още законодателството позволява, дали са британските Вирджински острови или някои острови в Ла-Манш или Панама или където и да е. Т.е. използват се вариант, при който реалният собственик да бъде скрити. Окей, да не го наричаме реалния собственик, има една много хубавичка фраза, да не пише ООН, т.е. това е човек, който се ползва от бенефициент, може би. Да, човек, който се ползва с реалните блага, права и реалните блага, точно така, от бенефит, ползите. Един такъв проект, да, всички, от ползите. И има разлика между това, какъв е човек, който ползва правата, ползите и така натам, и човек, който номинално застава и казва, аз съм собственик, защото много често се случва, аз съм собственик, той е просто една залепена марка, не му се казва какво трябва да направи и така. Сега ще ти задам един професионален въпрос, на който можеш да отговориш дипломатично, можеш да не отговориш, ако не искаш. Слушайки те, слушайки Наско Чубанов, слушайки дори Тома Белев, който е лесовът, иначе е еколог, да го кажем най-така общо, без обидна нотка в този израз. Ми се струва, че цялото сутрешно интервю на господин Жирадели беше изтъкано от недоказуеми, недоказани или откровенно неверни твърдения. Ти за няколко часа с теб си разменихме някакво съобщение сутринта. Ти ми каза, ще пробя малко ми да се информирам. Написа една статия в Трансмедия и днес, в момента, 4-5 след обед, разговаряме по темата достатъчно подготвен и информиран да водиш смислен разговор. Водещата редакционния екип на Нова. От вчера се знаеше, че Жирадели днес ще гостува по тази тема. Как си обясняваш неспособността или нежеланието да се подготвят за съществен разговор по същността на нещата? Аз бих казал, че са и двете. За съжаление, телевизионната журналистика в България се сведе до нивото, че това са транзистори или транслатори, или както как и да ги наричам, това са хора, които не задълбават и не се подготвят конкретно за някаква тема. Просто днес е един гост, говорим за това, утре ще бъде друг гост, говорим за следващото. Имаме 5-6 гости, няма никакво значение кой е тук, нещо си говорим. Там редактори и продуцента не хвърлят някакви въпроси и върху тях се движиме. И така, аз само с това малко се обясня, защото ако човек иска наистина да води смислите на разговор, той най-нормалното е да се подготви за смислените въпроси и когато ти каже, аз съм собственик от 2016 година, му кажеш, добре, може ли да покажете с какво, реално, видимо, и ние сме подготвени за това, изваждайки документи от търговския регистър, че то няма такава сделка в 2016 година, как да се случва от тази. И в заключение, Жирадели се афишира, сам се обяви като собственик на Юлен. Да. Освен това, обаче, Юлен има едни, Чубанов ги посочи, около 80 милиона дългове към ПИП. Освен това, придобивката на тази фирма е свързана, не фирма, компания или там, какво е точно... Фирма, компания, да. Този юридически субект, търговски ступ, да, икономическа група, е свързана с необходимостта да докаже произхода на тези средства, да ги е декларирал, те да са чисти, легитимни, бели, както в България, не толкова, колкото в страната, в която той е данъчно задължен. Как би коментирал това? Разбира ли, ако приемем хипотезата, че той говори неверни неща и е номинален собственик, на какъв риск се излага този господин и какво може да е причината за това? Той не е известен като добър бизнесмен. Единственото, което има, е неговата репутация и доброто му има от миналото. Да, аз, как да кажа, добър въпрос отзад напред, може би. Жирадели е безспорно голям спортист. Той е доказал на пистата. Като бизнесмен обаче е тотален провал, нали? Това не трябва да имаме съмнение и това е сериозен проблем, а дори да приемаме, че той е реално вече собственик на
на Юлен това също би било голям проблем предвид неговата бизнес успеваемост. Бизнес история. То, той има от след прекратяването на кариерата си 2001 година до 2004 година развива един голям проект. Не се лъжа в Германия, може и в Австрия, но по-скоро в Германия, доколкото имам да спомни. Това е покрита ски писта, която той прави заедно с ски училище. От 2001-2004 година нещата стигат горе от там, че фирмата е пред фалит и влиза друг инвеститор, който го развива, така че в момента наистина проекта работи. Най-голямата покрита ски писта в Европа, но това е след, след него. След него, да. И освен това има една линия за ски екипировка дрехи, жерделя, която не знам в какво състояние е, т.е. не съм и разглеждал. Отчетото видях само, че в най-големите пазари, към които е ориентирана и банско туристически, каквито са Ирландия и Великобритания, тя е загубила правата върху марката си. Тоест, е, ясно очевидно е, подсказва финансови проблеми, икономически проблеми. Еми, очевидно, този човек не мога да управлява бизнес проект такъв огромен, какъвто е фасад. Това е мое мнение. Да, субективно, разбира се, но човек може да бъде, да има самочувствието, че може да управлява. Така, това по въпроса за неговите компетентности. Вторият въпрос беше дали той осъзнава риска, да, ако приемем, да, че влиза в една лъжовна хипотеза. Това обаче много лесно може да се елиминира този проблем, защото, говорейки за навързаната в вертикал структура на собствеността, говорим за икономически субекти, които са с капитал от порядъка на 10 000 долара, тези нагоре. Тоест, ти имаш много голям лост, придобивайки собствеността на дружество с капитал 10 000 долара, би имал ефекта на това да притежава собствеността в компания с такъв голям кредит. Тоест, не случайно това този субект притежава голямата част от другия, долния. Не случайно, ако приеме, че изобщо има сделка, както Жерадели свидетелства, тя не е на ниво Юлен, което е с доста по-голям капитал, а е на някакво ниво по веригата. И това е много сериозен проблем. Това, че инвеститора, който и да е той, в случая приема, че господин Жерадели се засвидетелства, този инвеститор не е на първото ниво, не е на базовото ниво на собственост. Това е огромен проблем, защото така както днес той засвидетелства, че е собственик на третото по веригата, утре може да е всеки един. И какво случва с останалата част на собствеността надолу? Тоест тежестта не е в инвеститора, който е горе, тежестта е на нивото на икономическия субект. И Юлен е доказал в годините с натрупаната огромна печалба, че очевидно е проблемен бизнес. Тоест, това не е бизнес, който може да се издържа, така че да успее да се покрива кредитите и да има някаква икономическа логика за собственика. Като собственика черпи някакви пари, всеки собственик, какъвто и да е бизнес, работи за това, да има печалба. Да. Това е икономическата логика на всякъде те по света. Демонстрират обратното. Ако компанията, тя между другото последните една-две години успя да излезе малко на плюс, но с огромната загуба, която е натрупала, повече от видно, че това е бизнес, който не работи така, че да има икономическа полза за собственика. И това е още един въпрос, който може да се зададем. Кой нормален човек би влезал в бизнес, който очевидно има някакви проблеми? Тоест това е човек, който едно, първа възможност, това не е неговия бизнес, но той се явява като убийц, представител, лице, да, както и да е, т.е. нещо да придвижи нещо. Или втората възможност, това е човек, който просто няма участие там. Разбирам. Ами добре, Миро, много ти благодаря за този разговор. Мисля, че успяхме да хвърлим в рамките на тези три разговора, твоя с Наско и с Тома Белев, да хвърлим достатъчно светлина върху сагата Жерадели купува Юлен. И струва ми се, че тази светлина в никакъв случай не осветява благоприятно тримата министри, които са срещани с него, доверието, което те демонстрират, твърдейки, че Жерадели е реалният собственик. И разбира се, в крайна сметка това няма начин да рефлектира върху дебата относно намеренията на Юлен да правят някои неща в Пирин. И разбира се, кредита на доверие към Министерски съвет като структура, която е другия субект в този разговор, на Юлен и правителството, управлението, властта в България. Ако мога да добавя нещо, да, разбира се. В момента Жерадели е идеалната опция, защото би дал добра обосновка и пред правителството и министрите, че каквото и решение да бъде взето, защото в момента
какво случва? Прокуратурата ни казва, ако има проблеми с концесионния договор, обаче прокуратурата не разследва в годините кой е виновен за тези проблеми. Тоест има някакви длъжностни лица, да, министри, министерски съвет, някакви, които не са си свършили работата. Тя казва, че има нужда от преправяне на договори. Какво се случва? Това беше като воле за Министерството на околната среда и водите, което каза, о, да, имам нужда да преправим договор. Ето сега сядаме с Юлен и почваме да преговаряме. И то не с Юлен, а със световно известния Марк Чирадели. Точно така, обаче с кой да срещнем, с кой да преговаряме, Юлен? Безработен екиперец? Не. Появява се, в идеалния момент се появява един уважаван спортист, който каза, аз съм собственика, и кой би обвинил държавата, ако сега каже, ми ето, вижте какъв световно известен спортист идва, иска да инвестира в името си гарантира. Той вече е инвестирал, даже придобил е, иска да строи още писти, разбирам, влекове, да правиме голям да проект, процъфтяваме. Да процъфтяваме. Добре. Както се прави на Запад. Разбирам. Мирослав Иванов, сайта Трансмедия, благодаря за този разговор. Аз благодаря.